Здравейте на всички от YouTube, аз съм CrazyNob24, това е третия епизод на Minecraft Perfect Survival. И в този епизод не знам какво да правя, нямам никаква идея. Тъпя ми пак са бъмнаш, да. Няма значение. Мисля отида да събера малко кол, защото сещате се за какво. Защото се обърках и направих 1000 торча. Както и да е. Сега взимам си тези кирки. И това е. Храна се взима и тия пържоле. И отивам до някой мина, може би, не знам. Аз, докато не снимах, намерих тук едно място. Бая голям беше. Кол. Ча да го взема. Така, ето. Намерих друго място. Да вземем това ран. Тук да вземем. Обаче трябва да се направя още една кирка. Ще се направя още една кирка, защото даже още две кирки ще се направя, защото тя няма ми стигнат. Така. Пшеницата още не е пораснала. Така. Давай. Опа. Оле. Така, готово. Само се оставя така работите. Как са? Това е ран, ще го оставя да се пече. Да отчем, искам да съм сподредя това ръжията. Готово. Опа. Аз се събърквам. Няма значение. Сега отиваме там, където намерихме място преди малко. Само че къде беше това? Чук забравих. Не. Да, ето го. Тук паднах. Око. Го съберем. Така. Сега. Няма нещо така. Отиваме на... Сега. По бързия начин да направихме слезенето. Тая мина според мен е бая голяма. Защото натам има. Ще разгледаме. Надолу има лава.
Така. Секунда само. Така. Сега. След надолу да видим. О, голд намерихме. Обаче не мога да вземем. Яко. Айрон имаш май. Да. Никол. Кирката не се щупи. Бая кол събрахме. Оп, и ще да скоча долу. Също бая айрон намерихме. О, лапис. Още лапис. Тук малко айрон. Сега. Лава и нагоре има още. Вода, лапис, айрон. Няма да е много голям този епизод. Не се качва нагоре. Няма нищо. Няма да се задължа сега. Лак. Направо. Толкова от всякак да го взема. С тонкерката. Карай кларата, няма го вземем сега. После как се качим? Много интересно. О, айрон намери. Така. Така. Сега. След. Да взема само това айрон тук. Така, още голд. Пак не мога да вземем. Сега, още голд. Почти един стак с айрон събрахме. Това е добре. И един стак с кол. Аре бе.
Сега замотаем, значи не се седи вече тук. Сега там дойдохме. Трябва да се качим. По екстремен начин. По епичен по-точно. Бъках са. Сега. Така. Сега. Трябва да се кача. Извинете. Да, много не стигна. Да, стигнаха. Само че... къде дойдохме като... Не. Странно. Добре, ходи дойдохме. От тук май. Така мисля. Да само мисля точно. Да. Точно от къде дойдохме. Как ти не го вземам. Не. Всъщност. Да. Мисля, че има малко. То вече станало ден. И... може би... това ще е за този епизод. Не ми се снима. Слагам айрана, се пече. Слагам малко коло. Ще се направя още печки. Да, имам за... направя още една печка. Ето така. Къде? Не, секунда. Не, айде. Така, слагаме тук. Опа. Готово. Това беше за този епизод. И се видим другия. Довиждане.